Служебно длъжен. Служебно, това е негово служебно задължение. Да чуем следващи зрители, тъй като времето ни изтича. Добър вечер, вие сте. Добър вечер, слушаме. Да, заповядайте. Добър вечер, господин. Заповядайте. Искам да ви кажа, че двамата си едни слаполамковци. Поне в този празничен ден не се правете на палячовци. Да, добре, дайте нещо сериозно вие, което смятате, че е контрапункт на това, което ние говорим и ни ви харесва. Слушам ви, да? Той затвориме. Добре, следващ зрител, добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Честит празник, господин. Вие сте последният зрител, добър вечер. Честит празник. Честит празник и на вас благодаря. Аз отдавна съм спрял да гледам нова телевизия и BTV. Да. Сега спирам да гледам 7 дни. Може би не знам, след още някой друго предаване, може би ще се прави вашето да гледам. Да, кажете защо. Заради турските филми спирам да гледам всички телевизии. Да. А защо ще спрете да гледате и нашата телевизия? Вашата, защото аз я гледам от 2000 година. Значи не съм ви разбрал добре. Вие одобрявате ли подобна инвазия в телевизионният ефир на България, на турски сериали? Не. Как ще го одобрявам? Това са въдици не за риби, за китови. Да. Значи не може да даваме Сулейман Великолепни, а да не даваме Златния век. Но Симеон Велик, значи Симеон говоря. А как ще коментирате, че в тези часове, в тези минути в Созопол на Аполония вечерта е посветена точно днес, точно на деня на Съединението, вечерта е посветена на турското кино. А пък точно утре започва излъчването на Великолепния век по ТВ7. Аз даже мислех, че тази вечер ще почнат да го излъчват. Пак има символика в това. Пак има символика, ако е така. Да, още по-ужасна символика. Да тази вечер да го излъчват. Грешката им е, че не го излъчват от тази вечер. Да, в този смисъл разбирам иронията ви. Да, благодаря. Да. Благодаря за вашето включване. Дават ни още 9 минути, поради многото зрители, които се намират на телефонните линии. Добър вечер, следващ зрител. Добър вечер. Заповядайте малко по-високо. Добър вечер, господин. Аз искам да попитам, че за тези филми, които се снимат с нашите артисти, които участват в тях, този Владо Варгала, този на Слабаков и така нататък, който баща му, ако видиш, обърне в гроба, който участва в едно предаване. Да. Аз обичам България, нареченото предаване. Толкова обичам България, че за 30 сребърника продава, както и то същия Владо Варгала. И онзи пияница, нашия културен министър, който говори за България по този начин, да си продадеме територията и не знам си кога такива глупости на Мария Цветкова. И господин Вацев, който постоянно оправдава Бойко Борисов, защото аз го разбирам за какво говори, но не по този начин да го говори. Как бихте го говорили вие? Да. Аз би го говорил така, както е самата истина. А тя е? Което се вижда на лице. С тия лентички, с тия смехотворни неща, тук пред Пирогов има една тоалетна, защо не дойде да открие и нея с тази лентичка? Това е добра идея. Добре, да, много е добра идеята. И не може така господин Вацев да говори по този начин, да го защитава. Аз не, че не го разбирам какво иска да ми каже господин Вацев. Благодаря за вашето обаждане. Защо зрителите са останали, двама зрители са останали с това впечатление? Може би твърде сложно говорите. Защото, да, аз не всеки път съм много ясен. Господина разбира и за него съм спокоен. Вижте, главният противник на България е зад Бойко Борисов, в сянката на Бойко Борисов. Той е по-назад. Нужно е много добро зрение и много остра мисъл, за да стигнеш до него. А един Борисов повече или по-малко няма никакво значение. Ако не, той ще дойде друг. Главният противник на България е антибългарския днешен политически и стопански елит на страната. Това са българяните, които продават територия, история, чест, достоинство, морал, съвест, култура, историческо съзнание и всичко друго. Това е колективният чифликчия, който продава чифлика България. А Борисов днеска го има, утре няма да го има. Какво ме интересува Борисов? Да чуем след зрител. Съгласен съм с вас. Вие сте в ефир. Добър вечер. Може би метафоричното говорене затруднява някои зрители. Добър вечер, вие сте в ефир.
Да, Слушам ви, заповядайте. да, благодаря. Здравейте. Добър вечер. Честит празник. Благодаря на вас. Искам да поздравя вас с празника. Господин Вацев, разбира се също. Знам, че зрителите не го разбраха добре. Той винаги се изказва достатъчно с заден план, с двоен план по някой път. Но искам да ви попитам нещо друго. Да. Смятате ли, че Бойко Борисов има бъдеще? И какво ще бъде неговото бъдеще, след като преминат следващите парламентарни избори? Аз на този ваш въпрос бих отговорил с въпрос, който Бойко Борисов зададе на водещия в BTV, когато му каза водещия, че всъщност един ден ще остане извън властта. Тогава Бойко Борисов каза, какво ще прави извън властта? Той се страхува за своя живот извън властта, тъй като очевидно очаква някаква ответна реакция на засегнати интереси. Така че бъдещето на Бойко Борисов извън властта, аз го виждам само на едно място. Това, от което той се страхува, и го казах в BTV, т.е. Централния Софийски. Това са, може би, мрачните сънища на господин Борисов. Хайде да мислиме и да се тревожиме не за бъдещето на индивида Борисов, а за бъдещето на България. В днешния светъл ден, който трябва да ни вдъхновява, аз съм особено мрачен. Сега вече не мога и да го крия. Въпросът е, мога ли някакси да помогна българите, които също усещат безпокойство, да се разгневят? Все още не е късно да спечелим България. Все още не е късно да съдбата на България да бъде в ръцете на българите, а не на български майкопродавци. Значи, персоната Борисов не може да бъде в дневния ред на моя анализ. А мога ли да ви задам такъв въпрос? В дневния ред на вашия анализ не може ли да бъде днес българският народ? В какъв смисъл? Питам. Преди няколко месеца, или по-точно половин година, когато цените на бензина бяха 2,40 и вече отиваха към 2,50, в София Движението на младите сила организираха един грандиозен протест, последно втори малко по-слаб, заради цена на бензина 2,50, която не се изслучи или се случи за малко. Да. А сега, когато бензина е почти 3 лева, няма никаква реакция на обществото. Как ще обяснявате това преверзно мълчание и малодушие и бездействие? Не мога да разбера. Не мога да разбера своя народ, да го кажа направо. Това е големия въпрос. Особеното историческо всцепенение, в което ние пребиваваме. Това напомня зловещата шега за жабата, която е варят, като постепенно повишават температурата на водата и когато тя разбере, че трябва да изскочи от съда, тя няма сили да изскочи. Ние сме потънали в всцепенение. Българската политическа инициатива е изчезнала. Българите не са изморени, но все още не са започнали да правят новата си политика. Ние просто трябва да прекратим българския постсоциалистически период. Ще има и нови хора, ще има нови сили, по нов начин ще гледаме към съдбата си, ще забравиме борисовци и другите. Боже мой, какво да предположа за Борисов? Може да свърши в затвора, а може да стане представител на България в... където искате. Какво значение има индивида? Нашето общество е загубило историческата си инициатива. В чужбина живеят 1,5 милиона българи. Българите, които винаги са произвеждали политиката си, да, вие сте прав. Току-що формулирахте големия въпрос. Защо българите днес не произвеждат политиката си? Може би това е темата, с която трябва някой път да се започне. Какво да се направи така, че в България да има автентична лява партия, автентична дясна партия и двете да бъдат национално отговорни? Какво да се направи, че българският политически елит да започне да се занимава не с печелене, с далавери и с гносоти, а с държавно строителство? Трябва да се направи това, да го кажа като рецепта и като изход от кризата, че управляващия елит да се страхува от народа, а не обратното. Да, напълно съм съгласен. И по тази причина при 2,50 скача народа, а при 3 лева си мълчи и чака. Следва зрител, добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, слушам ви. Ало? Да, господине, заповядайте. Искам да ви поздравя с темата и в същото време да изразя едно лично мое мнение относно вашия гост. Да. Това, което говори той, на мен ми звучи чисто популистки. И ще ви кажа защо. Не трябва да отменяме индивидуалната личната отговорност от тези, които строят, ако изобщо строят или градят държавата ни. Значи всички имаме оценка за Костов, за Станишев, за Царя. Факта, че ние не стоим добре
значи, че не ни управляват добре тези отгоре. Защо ще търсим и ще обвиняваме народа? Лека вечер. Да, благодаря, това е интересен въпрос. Добре, аз мога да се съглася, че ние можем да недоволстваме от народа си, но нямаме право да го обвиняваме. Никой не може да обвинява народа си. Вижте, думата ми е, че личностите идват и си отиват, а съдбата остава. Задачите остават. Ако съм прозвучал популистки, веднага се извинявам. Историята в дълги периоди слага всеки на мястото му. Рано или късно тя оценява всеки. Но ние живеем не просто в историята в днешния ден. Трябва по някакъв начин да се погрижим за утре. Специално за главното действащо лице на това предаване, това разбира се е Борисов, току-що вие прочетохте, аз прочетох отново неговата политическа присъда. Когато икономист говори за някой така, на него не му се дават повече от 2 години активен политически живот. Ако нашата грижа е Борисов, нямаме проблеми. Но моята грижа е как да стане така, че българите да се бунтуват всеки път, когато някой по централни медии прави пропаганда на Османската империя по нашите земи, а нашите земи са окървавени в битки срещу османизма, срещу всички видове империализъм. Защо сърбите умеят, а те са страшно раздвоени, разстроени. Там има един ужасен скандал около Косово. Те взаимно се подозират, че другите предават Косово, но защо? Тази тематика ги обединява. Защо ние не можем да се възмутим и българските медийни босове, които притежават българските медии с малки изключения, просто да не посмеят да правят това, което правят. Ние сме на кота 0 на българския политически живот. Аз съм виждал много политически личности и горе-долу съм склонен да им прощавам, защото човек е слаб. Но аз вярвам в силата на колектива, в силата на народния дух, в силата на моя народ да се организира, да се обединява, да излъчва енергия, да чертае бъдеще. Просто трябва да започне нов политически живот. Тогава, господине, ще се намерят и личности, които вие да харесате. Да, благодаря ви много, господин Вацев, за вашият анализ на 6 септември 2012 година. Благодаря за вашето внимание, уважаеми зрители. До утре вечер по същото време. Приятна вечер.